По-скоро за децата, нали, е притеснително. За учителите това е най-голямото неудобство. Стреса, който, нали, на тях им се причинява. Огромно неудобство. Разваляме целите планове за работния ден и за личните ангажименти, така че това не е никак нормално и малко извратено. Да се подиграват с малки деца под всякаква критика на това нещо. Дано скоро да се справят с проблема, властите. И организирахме ги без проблем, но при някои имаше малко оплаха и особено при първи клас, те съвсем отскоро са в училище.